Нова схема за изплащане на заплати, поискаха от КНСБ. От синдиката предлагат бонусите да са по-малката част от месечния доход. Как да става това? Велина Сашева по темата. Те препоръчват поне 80 на 100 от парите, които работодателите са решили да ни дават, да са записани в договора като твърда заплата, а само 20% да бъдат допълнителни или бонуси. Например, според произведеното количество стока или брой обслужени клиенти. Кратката позиция на бизнеса е: няма да стане. Бузата се произвежда без бонуси. На твърда заплата, а не на бутилка, за да е постоянно. Никой не може да изработи повече от това, което ни го иска пазара. Бонус в този бранш могат да чакат само разпространителите. Да бъдат мотивирани да работят по-добре. И все пак. Когато една фирма определи една заплата, дали ще я даде 80 на 20 или 100%, тя тази заплата няма да се увеличи. По-голяма няма да стане. Не за по-голяма, а за по-сигурна заплата се борят синдикатите. Приноса на отделния човек към резултатите общите на фирмата понякога много трудно се отчита. Според КНСБ, препоръката им трябвало да се запише в Кодекса на труда. Твърдата част на работната заплата достига понякога 60-50% дори, т.е. едва половината от брутната работна заплата. Получаваш достатъчно бонуси, да, но този бонус може да и този месец, другия месец може да няма никакъв бонус. Не подкрепяме такова предложение. Отсича бизнеса. Не можело да се записва конкретно съотношение заплата-бонус в закон. На базата на какви проучвания, в кои сектори, за какви работни места, за какви длъжности, виждате колко много нюанси има, са сметнати те 80 към 20. И няма как да определим тези съотношения и те да бъдат общо валидни за търговията, за строителството, за услугите. И друга синдикална идея не срещна подкрепа. Да има необлагаем минимум до минималната заплата, а хората, които се осигуряват над максимума, да плащат по-висок от плоския данък – 15 или 20%. Според бизнеса, промени в данъчната система трябвало да се обсъждат най-рано след влизане в еврозоната. За новините на Нова, Велина Сашева.